Здравейте, приятели! Петък е, вие сте с поредния епизод на канала ни в YouTube Кралят на игрите. Днес темата са двата финала на съответно континенталните турнири на Южна Америка и Европа, съответно Копа Америка, Европейско първенство. Два прекрасни мача ни предстоят в неделя от 3 часа през нощта, събота, също неделя, е двобоя между Аржентина, Бразилия и Аржентина на стадиона Маракана в Бразилия. Страхотен двубой, който безспорно е една от класиките на световния футбол и, разбира се, класиката на Южна Америка. Един класически матч предстои на финал на Европейското първенство, след като Италия и Англия се докопаха до финала. Четирите отбора по различни начини стигнаха до финалите. Трябва и това задължително да го отбележим. Бразилците успяха да пречупят Перу с 1-0 с гол на Лукаш Пакета в редовното време и се класираха за финала. Аржентинците трябваше да минат през 1-1 в редовното време и Дуспи срещу отбора на Колумбия, където вратаря на аржентинците, трябва да кажем, отрази страхотни две Дуспи и помогна много на галчосите да стигнат до този финал. Мечтан финал с Бразилия. Италианците също минаха през Дуспи след матча с Испания, който също, както и матча на Аржентина и Колумбия, завърши 1-1. Там също трябва да кажем добри намеси на Джан Луиджи Донарума. И разбира се, англичаните успяха в продълженията да спечелят Дуспа и да отстранят отбора на Дания с 2-1 с една спорна Дуспа, но първо започвам от някои думи за финала в Южна Америка. Първенството мина така сравнително леко за Бразилия и Аржентина по пътя към финала. Не можем да кажем, че не имаха някакви критични моменти и галчосите и кариоките. Стигнаха до мечтания финал по един сравнително лесен начин. Да, казах вече, че победата на Бразилия беше минимална в полуфинала с 1-0. Колумбийците пък затрудниха доста аржентини и стигнаха до Дуспи, но в крайна сметка в нито един момент, пак ще кажа, нито единия, нито другия отбор беше в някакъв момент да изостава в резултата и така да е пред угрозата на отпадане в някои от мачовете, така че абсолютно заслужено двата гранда на южноамериканския футбол, а и два от грандовете на световния футбол стигат финал. Неймар срещу Лионел Меси, въобще Бразилия срещу Аржентина, истинска класика. Бразилците имат, разбира се, домакинското самочувствие, че играят на Маракана, въпреки че мачовете се играят без публика на Копа Америка заради сериозния брой заболели от COVID-19 в всички почти южноамерикански страни, но това е голям шанс и за Лионел Меси най-накрая да заслужи уважението, може би, на целия футболен свят, печелейки нещо и с аржентинския национален отбор, тъй като той, ако не се лъжи, има една олимпийска титла с Аржентина от преди повече от 10 години, но това е общо взето всичко на сметката на Лео Меси и трябва да кажем, че наистина може би на него в някакъв личен аспект му тежи факта, че към момента е с, както се казва, с по-български директно, да си го кажем, с калъвките с националния отбор. Изпусна през 2014-та именно в Бразилия да стигне до световната титла на финала с Германия, въпреки че до голяма степен закара почти сам Аржентина до този финал с Мануел Нойер и компания. Загубиха с 1-0 в продълженията там аржентинците, въпреки че Меси беше избран за играча на турнира, което пък тогава, знаете, породи много спорове, дали точно той е бил или не. Така че голям шанс за Меси, голям шанс и за Неймар. И той така с Бразилия да спечели значима титла. Ако не се лъжа, до сега Неймар няма също някакъв по-значим успех с бразилския национален отбор, така че това е безспорно доста, доста голям шанс и за бразилската звезда, на суперзвезда на ПСЖ. Така че много интересен двубой предстои. Съветвам, който има възможност да го гледа този двубой, въпреки че, пак казвам, той е в 3 часа през нощта българско време, доста така неприятен час за наблюдание, но съм сигурен, че много в България ще
отделят време и ще станат пред нощта, за да гледат този двубой. Абсолютно нормално. Би трябвало наистина матча да е една страхотна класика. Аз честно да ви кажа, имам любимци в двата отбора. Аржентинците сякаш са ми по-големия фаворит лично на мене за спечелване, но по-реалистично, ако трябва да гледаме, мисля, че бразилците имат поне една идея по-голямо преимущество и според мен в крайна сметка те ще грабнат трофея от Копа Америка, която нека да отбележим, че седмица, десетина дни преди да започне самия турнир, беше под въпрос и истински поздравления за цялата федерация CONCACAF, която отговаря за Южна Америка за факта, че успя да в крайна сметка да стигне до това решение и да се проведе в крайна сметка Копа Америка 2021. Преминаваме към европейското първенство. Доста драматичен матч на Италия с Испания. Тактически сблъсък в голяма част от двубоя. Аваро Мората от герой до грешник. Всички тези клишета вече сте ги прочели. Предполагам сте гледали матч, извадили сте си и своите изводи. Аз ще кажа само едно, че според мен на Италия на Роберто Манчини абсолютно заслужено е на финал на европейско първенство. Испанците бяха изключително колебливи. Допускаха много грешки през целия си път. Най-вече се коментираше тяхната ефективност в атака и в този матч с Италия страхотни пропуски на няколко пъти на Ояр Сабал, най-вече острието на Реал Сиадат, Даниел Олмо също, и тук с риск може би да засегна феновете на отборите на Реал Сиадат и Лайпциг, ако има такива, с риск да ми се засегнат, ако има фенове на Даниел Олмо и на Ояр Сабал, трябва да кажа, че както и да го гледаме, колкото и да са в някаква степен качествени тези футболисти, трябва да го признаем, че в крайна сметка и двамата са длъжници на испанците с оглед на това, че просто нямат нужното самочувствие, не са тези изпълнители, до които Испания имаше допреди няколко години с Давид Вия, с Фернандо Торес, ако искате, с Хуан Мата, Давид Силва в някакъв момент, като такива по-офанзивни футболисти, вече да не говорим за Шави и за Иниеста и така нататък. Сеск Фабрегас, разбира се, да не пропуснем играчи на Барселона, на Реал Мадрид, които имаха самочувствието да играят с топката, просто по съвсем различен начин отиграваха такива ситуации. Може би им липсва самочувствие, може би им липсва опит, пак ще кажа, те играят в сравнително непретенциозни отбори, може би това натежа. Аплодисменти за Манчини и Италия, иначе изключително добре се представиха. Имаше много упреци към испанския тренер Луис Енрике, че е прекалено твърдоглав относно Аваро Мората, но в крайна сметка, когато един треньор е решил нещо, по-добре е да си го прави така, отколкото в последния момент да си променя мнението на база журналистически писания, фенски изказвания и така нататък. В крайна сметка Аваро Мората явно не му издържаха нервите и спусна една от решаващите много дуспи за Испания. В крайна сметка Италия, един от за мен фаворита на това европейско, още откакто почна европейското, страхотни представени на италианците, отиват на финал, където ще си направо гости на Уембли. Видяхме каква беше атмосферата в другия полуфинал. Докато при Англия много се изписа за съдийската грешка. За мен е грешка, въпреки че съм фен на Манчестър Сити. Рахим Стърлинг ми е носил много радост, както и много пъти с извинение съм оттеглял по една, която е пропускал елементарни ситуации. В случая обаче за мен това си беше откровенна симулация на Стърлинг. Датчаните имаха претенции, че по време на тази атака имало и две топки на терена. В крайна сметка малко стигнахме до оная ситуация, в която е поговорката бит я бит, да не я продължавам нататък, така че датчаните, колкото и да се жават, колкото и да бяха симпатични на неутралните зрители, в крайна сметка тази дуспа ги пречупи и, както каза и треньора им, просто не им позволиха да продължат напред. Не че ако матча беше продължил, нямаше да падне голово, да речем, пораженията или при дуспите, датчаните щяха 100% да излъжат англичаните, но в крайна сметка по този начин малко се опорочиха нещата и сега вярвам, че английският национален отбор ще има много неутрални фенове, които е настроил срещу себе си след това съдийско рамо, което получи. Много хора ще викат за Италия. Признавам си, че италианците според мен ще продължат прокобата на английския отбор, колкото и да са смели англичаните и така нататък. Видя си с матча срещу Тания, че те допускат грешки и те не са 100% ефективни в атака.
Пропускат се положения. Нека напомня, че гол изравнителния на Дания беше на англичаните във вратата на Дания беше след автогол. Така че Англия, колкото и да, така да стигна да отстрани големия си съперник Германия, да речем, в осми на финалите и така нататък, трябва да признаем, че сравнително лек път за англичаните, сравнително преодолими отбори срещнаха, мачовете им се развиха доста добре и честно казано Италия ще бъде може би най-сериозното им препятствие. Пак ще кажа, за мен италианците са абсолютен фаворит в матча, всеки може да има своето мнение. Аз за мен английското първенство е най-силното, любимия ми отбор Манчестър Сити се състезава там, но това няма нищо общо с английския национален отбор и си признавам, че англичаните ми изглеждат все още не готови, въпреки израстването в последните два големи турнира, които играха, съответно полуфинала в Русия и сега финала с който предстои с Италия на европейското първенство. Има израстване, Гарет Саутгейт очевидно е добър треньор и върши много работа, но си признавам, че италианците ми изглеждат категорични фаворити в този матч и не виждам този отбор на Англия все още да израснал до там, че да стане дори европейски шампион, да не говорим евентуално до година да опита да атакува световната титла. Нещо липсва в английския отбор, не знам точно какво е, но липсва, те също изглеждат доста поизморени в някои ситуации. Част от футболисти ми играха доста тежки сезони в Висшата лига. Абсолютно логично и нормално е. Някои от тях се изиграе по 37, по 38 мача, абсолютно всички двубой за клубните си отбори в Висшата лига. Само да не говорим за останалите купи евротурнирите. Така че и умората ще си каже в някакъв момент думата и вече на финал наистина ще бъде едно страхотно надлъгване между Манчини и Саутгейт, между Италия и Англия. Просто ако щете между двама от много добрите реализатори, съответно в един отбор Чиро Имобиле, в другия Хари Кейн, фланговите футболисти, които имат и двата отбора и така нататък, просто предстоят два страхотни финала, наистина две класики, които би трябвало да държат в неделя феновете буквално на градус през целия ден. Пожелаваме си много хубав футбол да гледаме. В понеделник очаквайте поредния ни епизод след двата финала, когато вече ще затворим темата за националните отбори, вече може по-спокойно да погледнем към идващите мачове и в българското първенство, евротурнирите, които предстоят, реванша на Лудогорец и така нататък, така че доста теми и през следващата седмица. Понеделник, пак казвам, очаквайте епизоди след финалите. На вас ви пожелавам хубав уикенд, много футболни емоции с двата двубоя, с двата финала. В събота има също мач за трето място в на Копа Америка между Колумбия и Перу, мач, който също би трябвало да бъде така доста интересен за неутралния зрител, доста футболен. И не забравяйте да се абонирате за канала ни. Благодаря на новите абонати, които се присъединиха, още някой човек към каналния в YouTube, Кралят на игрите. Последвайте и харесайте, ако искате, и страницата ни в Facebook, там също има доста любопитни неща. И в понеделник очаквайте поредния ни епизод. До тогава, футболни фенове, и още веднъж хубав петък и много приятен уикенд ви пожелавам с, разбира се, много футболни емоции с двата финала. До понеделник!